Кой е най-големият ви страх? Аз съм оптимист, но искам да съм здрав, това е. Да, аз често съм си мислил, като гледам колко мои приятели вече са болни, някои от тях въобще ги няма. И си казвам, Господи, ами ако ми се случи и на мен, така че здравето е най-важно. Здравето е най-важно. И късмет бих добавила аз. Късмет. Имаме, да. Късмет. Що, да. Дори да се разболееш, примерно, ако нямаш късмет, а пък ако имаш... Да случиш на доктор. Ако имаш, може и да оздравееш. Така, важно ли е за вас първото впечатление? Умеете ли да познавате хората? То по-скоро... Абе, аз не бих казал, че умея. Важно е, за мен е важно първото впечатление. Примерно, аз жена ми като я видях и край. Казах, това е жена ми. Това беше. Е, даде, ма ти търчат тук българки, накрая норвежка. Ами, така ми е било писано. Точно за това казвам, че... А после българките били най-хубави. Слушах ви в едно интервю. Ама те са много хубави. Ама и двамата сте жени за чужденки. Ами, така се случи. Да, така се случи. Чужбина бяхме. Не, бе, аз тук като излезе по Витушка и главата му заболява, да се обръщам насам натам. И това си пожелавам също. Да се обръщам. Докато се обръщаме, сме живи, спремени. Значи сме живи, точно така. Вярвате ли в конспиративни теории в НЛО? Аз не. Стигате. Не. Твърдо не. Е, ти си много телец. Той е много телец, да. Той не вярва въобще. Аз вярвам. Не е възможно в тази огромна вселена да сме само ние. Това е абсурдно. И аз така мисля. Какво е лукса според вас? Лукса е суета за мен. Да. За мен лукса е да имаш толкова, колкото ти е нужно, за да живееш нормално. За мен и това да е правиш лукса. Всичко, което ти, което ти е приятно. Да, което ти е приятно. Точно така. Кога плакахте за последно и за какво? Помните ли? Или? Аз някакъв филм гледах скоро и ми се насълзиха очите, но не си спомням кой. Често вече ми се случва. Така, нещо като силно се развълнувам. Ми се насълзяват очите, то няма лошо. Е, как ще е, напротив... И въобще не ме е срам да си го признае. Между другото, мъж да плаче е много силен. Това е много, според мен, много силен характер. Това е много мъжко, въпреки че, да, нали, но, да така сме. Да, но, да. Еми... Случва ми се вече, да, признавам се. Ние просто така сме възпитавани, да мислим, че не е. То всъщност не е така. Абе, на мен не ми... Не, глупости. Шегувам се. Разбира се, че и на мен ми се случва. Няма как, ние сме нормални хора. Да, нормални хора сме, емоционални сме. Хора на изкуството. Коя е последната книга, която прочетахте? Нашата книга прочетах. Съвсем нормално. Да. Трябваше да я прочетеме, защото и редакторите държаха, и Данчо държеше да кажем нашето мнение. И наистина това е факт. Това е последната книга, която съм прочел. И при него е сигурно. И при мен е така. Аз много обичам да чета скандинавски криминалети. Те са Царена. Много са добри. Факт. Много са добри. Ще отменим после, мисля, че са няма вели тук. И последния ми въпрос е мото, девиз или цитат. Имате ли такъв, който да следвате или не? Имаме. Поне за мен, но мисля, че и двамата. Да. Всичко е възможно. Ако наистина го искаш.